Йордан Иванов, председател на ДСБ Пловдив и член на националното ръководство на партията. Добър вечер. Здравейте на вас и вашите зрители. За коментираме една съвсем различна тема от тази, в която досега дискутирахме с Юкинан. Става дума за евросредствата. Вие излязохте с една серия от материали. Така, в няколко последователни месеци, дори можем да кажем, свързани с европейските програми. Всички сме наясно какви ползи има. Те неминуемо се виждат и навсякъде около нас. Обаче, според вас и така вашия прочит на нещата, има известни минуси. Какви са те според вас? Благодаря ви, че подчертахте. Да, ние не отричаме позитивните ефекти от еврофондовете, но държим да кажем, че има силни такива за българската икономика и за средата, в която функционират фирмите и общините. Това се дължи на основната причина това да е така е незаинтересоваността от държавата по отношение на продукта, който се произвеждат с европарите. Тоест в момента България не усвоява европари по ползотворен начин, а просто ги усвоява на цифри. И когато казваме незаинтересованост от продукта на европарите и преди да кажем някой негативен ефект, конкретно позволете да дам един много семпъл пример, който е приложим за средата и не е изкаран от контекста. Условно вие кандидатствате по европроект да направите завод за производство на леки автомобили. Подписвате договор за субсидия, идва проверяващия, след като вие вече сте построили завода, той ще провери всичко, което мога да се сетите. Без изключение. Тоест ще тръгне от плочките, софтуера, хардуера, стол, бюро, всичко, което сте закупили, покрив, ще мери квадратури и ще си тръгне. Вие ще си получите парите и държавата ще си мисли, че е помогнала на една фирма. Всичко това е коректното, погледнато от този контекст. Големия проблем обаче е, че никой няма да ви попита с тези машини ще може ли да произведете един лек автомобил. Аз не казвам, че няма да ви попитат къде ще го продавате, какъв ви е пазара, каква е вашата таргет група, колко работника ще назначите и прочее. Не говорим за тези сложни неща, които би следвало да ви попитат, щом ви дават пари. Те няма дори да ви попитат с тези машини ще произведете един лек автомобил. Това означава, че незаинтересоваността от продукта на европарите е пътя към разврата с тях. Иначе за негативните ефекти, ако трябва да влезем да говорим в конкретика, вече те са много наброй, като започнем най-вече от ефекта на изтласкване на инвестициите. Това е признато и от Международния валутен фонд. Иначе означава, че има редица компании, които се страхуват да финансират своите дейности и бавят своите иновации посредством банкиране или други инструменти за финансиране на проекти, защото виждат едни средства, които ако усвоят, те няма да ги връщат. Това автоматично означава, че инвестициите се изтласкат в бъдещето. Това нещо обаче е валидно единствено изцяло за България или е такъв проблем, който е по-скоро корените, на който са така на ниво Европейски съюз като цяло? Конкретно, ако трябва да влезнем в ефекта на изтласкване на инвестициите, като че ли той е забележим при повечето страни, които освояват евросредства, защото той не касае сам по себе си процедурата, която българската страна прилага при разпределянето на европарите. Но вече когато говорим за фалити на фирми, на което станахме свидетели, позволете пак да дам един съвсем кратък пример, има инвеститори, които решиха да направят къщи за гости 2008-2009 година, когато нямаше европари за това нещо. Те построиха своите къщи за гости и след 2 години около тях се навъдиха редица други къщи, финансирани с европари. Как първите отговарят на конкурентната среда, които създават вторите? Това е ефекта на изкривяване на пазара. Това е категорично изкривяване на пазара. Това е един от негативните ефекти. И все пак ние зависими ли сме нашата икономика от евросредства? Това е изключително въпрос, който се коментира от много хора. Дали имаме някаква такава наркотична зависимост в нашата икономика? По отношение на публичния сектор, това е съществено. 80% от инвестициите, към 80% от инвестициите към края на 2015 година са финансирани посредством европари в България, което означава, че сме наркозависими от европарите, не просто зависими. По отношение на частния сектор, Център за икономически стратегии и конкурентоспособност и MoveBG изкараха един страхотен анализ преди няколко седмици, в който се казва, че страната разчита на външни заеми европейски субсидии за 1/4 от икономиката ни,
което означава, че сме зависими, но не и в степен, в която публичния сектор, разбира се. Очевидна е пряката зависимост на моментния икономически резултат държавата от евросубсидиите. Това е факт и е неоспоримо. Големият въпрос тук е какво правим ние, за да може, когато свършат тези европари, когато и да е това, аз не искам да спекулирам с някакви дати, за да може Говори да имаме... се за 2020 година, Говори се... еврофондовете ще секнат. Не само за нас, изобщо като цяло. Да, но това нямам смелост да го коментирам към този момент. Условно да приемем, че е тогава. Какво прави тогава българската държава? А какво това прави е към текущия момент? Какво прави по този въпрос? И за да бъда разбран максимално правилно от вас и от вашите зрители, ще ви дам един пример. Отново, в момента няколко хиляди майки получават средства, за да гледат дечицата си, които са специални образователни потребности. Т.е. някакви социални помощи, които ги получават от европари. В това няма нищо лошо, разбира се. Това е лична трагедия в живота на всяко едно семейство. Въпросът е какво правим, когато свършат европарите. С останалия ресурс, извън този за майките, за който коментирам, в момента създава ли се една устойчива икономика с висок експортен потенциал на произведеното в България, за да може държавата да продължи да отделя тези помощи, когато свършат европарите. Това е приложимо не само и за социалните помощи, това е приложимо и за много други сектори. Като че ли не. Ние в момента не можем да кажем, че държавата прави това, че финансира целесъобразни проекти, защото най-малкото, когато гледах с нощното ви предаване, един успешен проект беше финансиран от чешки акселератор. Не е от държавата, не е с европари. И основната причина за това е, че фирмите чакат да финансират своите проекти с европари до момента, в който не видят изискванията. Защото вие в момента, ако имате добра идея, виждате, че към края на 2017 година може да я финансирате посредством някаква програма. Ако държавата въобще я спази, вие 2017 година, когато видите изискванията, ще разберете, че трябва да си видоизмените идеята неколкократно, тя да изгуби своя иновативен елемент, за да може да я финансирате. Тоест, не случайно ние не виждаме никъде по телевизията иновативни проекти, финансирани с европари. Има такива, но са малко. Вие сте юрист по образование. Възможно ли е това нещо да бъде така обосновано в една правна рамка, по някакъв начин държавата да контролира тези изразходени, всеки един лев, който е получен от дадена фирма или от дадена община, как се изразходва и това нещо да бъде по някакъв начин, да има някакъв измерител, индикатор за това колко е полезен този лев? Това е по-скоро наполовина икономически въпрос по отношение на индикатора, но вижте, моето убеждение е, че това е въпрос на политическа воля и на нищо повече. Всичко останало е въпрос на техническо решение, в каква рамка ще влезне, как ще се обобщават данните и кой ще разработи формулата за измерване на тези положителни резултати. Базисният проблем е, че ако това бъде променено, това означава прекратяване на редица корупционни практики. Това означава прекратяване на корупционните практики, които съществували до момента в страната, както в общини, така и в частния сектор. Имаме ли някакъв добър пример, някоя държава от нашия калибър в Европа, от която да кажем, ето това е нещо, към което трябва да се стремим? Интересно е да се погледат 4 страни в Европа. Това са Гърция, Испания, Италия и Португалия, защото и 4-те са... Ама икономически не са много добре, точно те. Абсолютно. И 4-те страни са получавали евросредства, откакто съществува кохезионната политика на Европейски съюз 1989 година. 3 от 4-те, с изключение на Испания, в момента са с по-ниски нива на безработица, отколкото когато са стартирали да освояват еврофондове. В никакъв случай не искам да заключа, че това е в резултат само на еврофондовете и на негативните ефекти от него. Напротив, те си имат своите позитиви. Но е фактор добрата институционална среда, здравите институции, добрата съдебна система, регулаторите, които да функционират по предназначение и да пазят конкуренцията, а не да правят обратното. Има ли някаква посока, в която трябва да се развива нашата икономика? Последен въпрос, тъй като времето ни категорично на път да изтече. Това ли е посоката? Тези средства, вие сам казахте, няма как да се ангажираме с някакъв конкретен срок до кога ще има европари, но да кажем, че 2020 изглежда някакъв такъв срок, към който всички се обединяват. Ако, да кажем, в следващите 2-3 години, какво точно трябва да направим ние? Някакви прости стъпки. Българската държава до 2020 година трябва да успее да функционира конкурентен продукт, икономически продукт, базиран на експортния ни потенциал на произведеното в България. Това е единствения път, за да може след 2020 година да ни спаднем в шокова, патова ситуация или както искате го наречете, защото в момента българската икономика е силно зависима. И трябва да използваме момента
да създадем реална икономика, а не да управляваме от вторник за четвъртък и да управляваме на парче европарите. А тези средства в каква посока можем да насочиме? Средствата могат да бъдат насочени. Испанския пример е следния. Условно приемете Северното Черноморие или Южното Черноморие. Започваме да маркетираме цели региони. По този начин не помагаме на един или два хотела близки до властта. Не помагаме на една или две фирми, които са в някоя област, където е развито силно машинното инженерство. Или каквото и да е било. Маркетираме цели промишлености, цели региони и представяме това, което може да правим в България. И разбира се, инвестиции в истински иновации. Всичко звучи чудесно, но пак преминаваме през това нещо, което всички си говорим постоянно, съдебната система. Явно, може би, там е корена на проблема. Генерално. Без добра институционална среда, в това число и съдебна система, всичко това не може да се случи категорично. Надяваме се все пак да успеем до 2020 година да изпълним тези Надяваме се по-скоро да успеем. Дори по-скоро.